Здравейте, следващото видео за устройството Биоплести е предназначено за много хора, които са закупили този продукт, но не знаят ползите му за терапия. В това видео ще ви покажа лесен начин за лечение на различни здравословни проблеми. За терапевти, заинтересовани от разширен курс, предлагам обучение за устройството Биоплести. На немски, португалски и още над 20 езика имам напълно разработени курсове, където преподаваме теоретичната и практическата част, но в това видео ще ви покажа един опростен начин да започнете да използвате устройството с минимални предварителни познания. Ако желаете информация за моите курсове, можете да спрете видеото и да се свържете с мен чрез моя WhatsApp или имейл. Това е частта от софтуера Биоплести, която ни позволява да избираме елементите. Обърнете внимание на числата отдолу, там пише 400 и аз ще ви. За да покажем този тип изследване, кликваме върху опцията най-отдолу, която позволява да видим общия брой елементи. Тук имаме общия брой елементи. Ако кликнем върху мултимедия, се появява чертеж на органите и можем да кликнем, за да премахнем избора. По този начин можем да изберем елементите, които искаме да измерим за лечение. Апаратът. Биоплести е апарат за неинвазивни допълнителни терапии, а критерият за възможността за избор на елементите съответства на начина на селекция, за това е необходимо да има познания по биорезонанс. Хората без подготовка в областта на биорезонанса очевидно ще имат повече трудности да използват ефективно това устройство. Тенденцията е да се използва този апарат от гледна точка на болничната медицина. Например, в болничната медицина съществуват различни специализации – гастроентеролог. Така че, ако имаме стомашно заболяване, измерваме стомаха, измерваме червата, но ако специалността е нефрология, тогава измерваме бъбрека, ако специалистът е кардиолог, тогава ще измерваме сърдечно-съдовата система, но този поглед, това е сърдечно-съдовата част, това е от гледна точка на болничната медицина, която е различен подход за биорезонанса. При биорезонанса, както беше обяснено в курса, в една капка вода, която е във всяка част от тялото се съдържа информация за цялото тяло, за това трябва да открием елемента с най-големи отклонения за терапия. Ние не знаем дали засегнатият орган е следствие или причина. С други думи, можем да измерим различни елементи, но как да разберем дали най-промененият елемент е началото на проблема или проблемът произхожда от друго място. За това ще ви покажа по-прост начин за преодоляване на този проблем, а именно кои елементи избирам за терапията и с какви критерии, не е същото като да закачиш кола за ремонт в сервиз. Ако има проблем с една гума, поправяме гумата. Ако има проблем с стъклото, поправяме стъклото. Ако огледалото е повредено, поправяме огледалото. При биорезонанса не е така. Тя не е такъв подход. Биорезонанса е квантова холистична медицина и винаги се взема предвид цялото електромагнитно поле на човека. За това ще дам една препоръка, за да започнете да използвате устройството, е да изберете първата опция Observer. Първата опция ви позволява да изберете измежду 850 елемента и ще ви даде възможност да изберете 54 елемента. Първите от тях са общи елементи, общи тези елементи са общи елементи, които включват различни органи, след това има някои елементи от стомашната част. Дихателната система, сърдечно-съдовата система, нервната система, двигателната система – добър начин да започнете. Първата стъпка в лечението е да се изберат тези 54 елемента, да се маркират всички и да се измерят 54-те
елемента и да се направи терапия на всички 54 елемента. Това е препоръка, която вие можете да изпробвате. Например, ако работите в областта на комплементарните терапии и искате да оцените ефекта, който терапията има, можете да приложите тази стандартна програма. За да видите ползата, тази програма може да се прилага за всички хора, независимо от възрастта и независимо от патологията. Независимо от тежестта на патологията и по този начин ще разберете ефекта, който ще предизвика същата терапия, приложена върху група хора. Коя е една от грешките, които се правят с тези апарати? Първата сесия избирам един елемент, прилагам терапия, после в втората сесия избирам различни елементи, после в третата сесия и така продължавам с всяка сесия. Да избирам различни елементи. Тогава как да науча, как да разбера как съм приложил? И ако тази терапия е ефективна за друг човек, по този начин се губим, защото правим всяка сесия различна терапия. По този начин, като измерваме тези 54 елемента, ние прилагаме обща терапия за всички хора. Сега ще направя измерването й. Ще сложа пауза и ще направя още размисли. Вече сме измерили 54-те елемента, така че ще покажа една от типичните грешки в началото, когато човек няма достатъчно. Опитът е да се търсят най-изменените елементи, които са в тъмен цвят, и, например, да не се правят терапии на тези в зелено, т.е. да се избира. Например, този елемент е в червено, измерваме го и правим терапия, и така продължаваме да търсим. Другият елемент е в червено, измерваме и правим терапия, но на този елемент в зелено не правим терапия. Това е логиката. Когато започнеш да използваш това устройство, но размислите, как разбираме дали тази промяна. Това е причина или ефект, или този елемент е променен, защото е бил изменен в резултат на промяна в друга част от тялото. Например, този елемент, който е изменен. Как разбираме откъде и какъв е произходът на проблема със здравето? Извинете, не патология, а на електромагнитния дисбаланс. Така че, ако тази седмица лекуваме този елемент, следващата седмица лекуваме всеки елемент, който е в червено, но това е един начин. Разбира се, това е като да окапваме тревата, която виждаме, но без да изкореняваме проблема от основата и. Това, което ще ви покажа сега, подозирам, не мога да го гарантирам, но смятам, че е уникално. Това, което ще обясня, е нещо, което според мен няма да намерите в интернет. Във видеоклипове, защото е плод на мой собствен опит от над 10 години преподаване на тези устройства. Препоръката е следната: след като измерите всички тези елементи, направете. За да приложим терапия към този пълен списък, щракнете тук горе върху автотерапия и прилагаме терапия към списъка. Ще започна терапията, после ще направя пауза и ще покажа допълнителни разсъждения. По този начин ще приложим терапия, една единствена терапия към всички 54 елемента. Софтуерът Bioplesty ни позволява да приложим терапия към всички 54 елемента и просто оставяме процеса да продължи. Тази терапия може да се прилага към всички хора без значение от възраст, пол, патология или тежест на състоянието, и вие ще имате. Това е една статистика и ако това е било ефективно, каня ви да споделите вашия опит и да ми изпратите вашите свидетелства. Ако сте получили някакъв положителен или терапевтичен ефект от тази препоръка, каня ви. И ако желаете да споделите този опит за ползите от тази терапия, ако ми изпратите видеото и ми дадете разрешение, мога да разпространя вашето свидетелство. Ако ми изпратите видеото по този начин, мога да го публикувам, за да покажа голямото предимство, огромното предимство на този метод, а именно устройството Bioplesty, е, че може
да бъде от голяма полза, но зависи от начина, по който прилагаме терапията. Така че, ако това, което ви демонстрирам, има резултат и ви носи полза, каня ви, ако желаете да споделите своя опит, можете да запишете WhatsApp видео, разказвайки как се чувствахте преди терапията и как се почувствахте след нея, ефектите през седмицата и да ми го изпратите на моя WhatsApp или по имейл, като ме информирате за вашето име и държавата или патологията, от която страдате, дали имате медицински диагноза или не, и каква беше ползата от прилагането на тази терапия от 54 елемента. За всички елементи една терапия. След приключване на терапията ще видите, че в списъка се появяват всички терапии. Можем да намерим списъка, където за всеки елемент е била проведена терапия. И ето новостта в това, което ще ви преподам сега, и имам подозрението, че никой досега не го е. Никой не го е учил, никой не го е преподавал. Обичайно е, например, ако този елемент е променен, аз правя анализ, метатерапия, започване, това е обичайното, което се прави, когато искам да подсиля. Например, ако искам да направя няколко терапии, правя анализ, метатерапия, започване. Този анализ. Наблюдавайте, метатерапия, започване и така ние можем да правим, да подсилваме, да извършваме няколко терапии върху един елемент. Това е начинът, по който се използва оборудването BOPS, но с оборудването BOF ли това? Това е решено, защото има функция, която позволява да се направят 5 терапии, 3 или 5. По този начин ние можем да укрепим даден елемент. Колко терапии средно? Между 4 и 6 терапии се препоръчват. Вижте, значи имаме елементи. Първа терапия, втора, трета и така нататък. Можем да укрепим някои елементи, но моята препоръка е следната. След като направите терапията с 54 елемента, потърсете елементите, които са в зелено и направете 5 терапии на тях. При терапии, например, можем да потърсим около 5 елемента, които са балансирани, за да укрепим здравите зони, т.е. прилагаме 5 терапии към този елемент, след което търсим, можем да изберем друг елемент, този елемент е балансиран, затова прилагаме 5 терапии към него, т.е. тенденцията е да не правим терапия на най-разбалансирания елемент, но моята препоръка е да направим обратното, да лекуваме и укрепваме балансирания елемент. Защо? Защото ако ние изтрием цялата електромагнитна информация от здрав елемент, това ще действа като радиостанция, т.е. като антена, която ще излъчва балансирани електромагнитни вълни към цялото тяло. Например, ние продължаваме да търсим определен елемент. Ако този елемент е бил нарушен и вече сме приложили терапия, и този елемент е побалансиран, ние го подсилваме. Накратко, към 54-те елементи, по една терапия за всеки и след това избираме около 5 елемента от тях. Може да са 5, 6, 7 елемента, не повече от 10, не повече от 10, около 5 елемента е добре. Но елементи, които са в зелено, които са по-добри, по-балансирани и им правим няколко терапии за укрепване, по този начин подсилваме органите, които са здрави, изтривайки електромагнитната информация на различни патологии и от тази част на тялото ще излъчва, ще изпраща терапевтични сигнали, за да постигне баланс в частите на тялото, които са най-засегнати. Смятам, че този начин на терапия няма да откриете в други YouTube видеа или при други терапевти, защото тенденцията е първо да се лекува човекът. Все едно е кола, ако колата има проблем, сменяме огледалото, сменяме гумите, сменяме седалката. Не, човекът е различен. Можем да засилим това, което е в добро състояние, за да която да се подобри и оттам генерира електромагнитна вълна, достигаща до цялото тяло й. Това е подкрепено с теоретична рамка, която за заинтересованите мога да обясня. Съществуват теории, теоретични рамки, обясняващи как болестта прогресира от едно място към друго, мигрира. Напредва, например от първичен към вторичен рак, как се появява метастаза.
Защото болестта прогресира в тялото от едно място към друго и също се разбира чрез електромагнитна характеристика. По същия начин, по който патологията прогресира, ние можем да направим здравето да се подобрява от сесия на сесия, като укрепваме здравите органи. Следвайте тези препоръки, а за заинтересованите пишете за напреднал курс на моя WhatsApp, пишете ми на моя WhatsApp, а за начинаещите това видео ще им позволи да започнат да прилагат терапия и ще имат статистика, ще прилагат терапия на всички хора и ще виждате, в някои случаи ще бъде по-ефективно, в други, по-малко, всички хора реагират различно. Никога не предлагайте изцеление на никого, защото това е невъзможно, това е грешка, не трябва да правите това. Всеки човек реагира различно, но каня всички да използват апарата по този начин, точно по този начин. Без да се усложнява. Наблюдавайте, можете да правите терапия без да навлизате в частта с патологиите, без да влизате в частта с микроорганизмите, защото много често се допуска грешката да се каже трябва да намеря. Да имаш заболяване като изискване за правене на терапия, аз трябва да търся, трябва да съществува и се занимава. Много време, ако заболяването не фигурира в този списък, някои терапевти от недоразумение не правят терапия и това е погрешна употреба на апарата, защото ръководството не казва това. Ръководството, в нито едно от ръководствата не се казва, че е необходимо условие за провеждане на терапия. Заболяването да е в този списък. Дори техниката на терапия, която ви преподавах, може да се използва. Апаратът биопласт позволява да се прави терапия, без дори да е необходимо навлизане в патологията и без да се навлиза в частта за микроорганизми. По този начин вие не се усложнявате и няма да имате трудности при прилагането на терапията. Какъв елемент трябва да избера? Разбира се, важно е да се подчертае, че при някои патологии, много специфични като Паркинсон и множествена склероза, е необходимо да се направи модификация на тази терапия и да се приложи терапията по различен начин. Но тази препоръка е. Това е общо начало, общ начин да започнете, за да можете да се възползвате от това чудесно устройство, което има положителен терапевтичен ефект и ползи за вашето здраве. Каним ви да изпращате вашите впечатления и да ми разрешите да ги публикувам в моя YouTube канал. По този начин ще мотивирате други, защото за съжаление има хора, които купуват тези устройства и поради липса на информация не знаят ползите, ги държат забравени у дома, докато страдат от болести и без. За да се възползвате максимално от ползите на тази терапия, препоръчвам да прилагате веднъж седмично и може също и 2 или 3 пъти, но като цяло веднъж седмично. На всеки 2 седмици дава много слаби резултати и каня всички да споделят своите свидетелства, като изпратят своите преживявания, посочвайки. Моля, имейл адрес, име, държава и видео със свидетелство. По този начин аз ще го кача в моя WhatsApp, за да мога да разпространявам ползите от тази терапия. И за да приключим, ето моят WhatsApp, можете да изпратите вашето свидетелство тук. Ето и мой имейл. И по този начин ще помогнем на много хора, разпространявайки и демонстрирайки, че не е нужно да се усложнява. Съществуват разширени курсове, където има разлики при лечението. Лечението на дихателно заболяване е различно от лечението на болка при Паркинсон. Понякога е необходимо да се правят модификации. Апаратът може да се използва по различни начини, но за начинаещите също има възможност да използват оборудването, като получат ръководство и насоки как да започнат. По този начин вие имате начин да започнете да използвате устройството без да се затруднявате с търсенето на патологии или микроорганизми и да наблюдавате реалната полза, която то носи в живота ви. Този опит ще бъде добре дошъл, за да можем да демонстрираме и разпространяваме тези ползи. Приятен ден във вашите страни, във вашите домове, градове и ви желая най-доброто. Голям поздрав за всички вас и топло прегръщане.